Dobar dan, danas sme na Makedonskoj dom na 19. March 1991. Som Mary Spasova, ja sam Valerie Ourumos. I ki mi kaže jutro za nejte životo Mary danas. Dobar dan, Mary. Dobar dan. Danas ki mi kažeš ti na što godine se rodi? Se rodi 1906 година. 6 година. Денес си 86 години. Само 86 години си сега. Денес. Опа, на шо, ово шо село си родена ти? Село си родена Костурцко, Вишени. Вишени? Ja. Майк ти татми, татко ти майка, там сте? Майка и татко у Вишени се роди. Се роди, ja? Татко Томе Палиганов. Майка Дота Палиганова, ќе речеме. Имаш браќа, сестри? Една сестра имам, Дита Маркова, на Цилю Марков, момчето му го беше. Дита, една сестра. Една сестра, немаш браќа? Браќа не, немаш, не, браќа. Се ги кажеш, по твоето село, шо превете? По моето село, дори беше мирно, си беше много убаво. Много люди се бяме в селото. Колко люди имаше на селото? Ще живеме. Ами колко люди, колко ти кажа, му имаше. Ами клай мен. И ми имаше доста много. И яда дойде имаше и повече. И повече имаше. И яда и повече имаше. След не трое си работае, имаше там мексу, овци су и майни си работае. И Трусо Америка ми поможваше от Америка, защото бе, моят татко беше за 15 години в Америка. Работаше. И пущаше пари на по селото ами, за майка ти? Ами пущаше за нас, за фамилията. Татко имаше майка, имаше наша су, жена и аз, що бе, пущаше татко пари. Си живеме. И що правеше майка ти по селото? Имаше там некоя работа? Що работа ки има селото, работа по нивите, по тези работи. Тези работи, що бе, по Иванде. Говеда си имаме, кара си имаме, тези бе, по селото. Деца да та си подеше, кутията си я подеше. Ами, кутията. Имате и баба, дедо са ваше бе? Дедо, баба ми бе живи. Зайдево една кутия? Бебе нияк, сами да знаеш, на първото. Бебе много, 13 души, като роди яска. У една кутия живеме. Кой бе я бие са ти дуйде? Кой бе я? Бе, беше дедо на татко му, и майка му на татко, на татко му майка и сестра живее. След не и две чупи имаше, татко две сестри имаше, и бе му това. След не беше собрат дедо и не бе поделени. И на брат му жената беше същата, която живее. И ти е, зато така ще ти нещо души бе. Обал по видимата така са сати люди? Обал беше? Еми обал беше селско. Селско не беше. Индианци така живе так ще. Еми така беше за сати люди там. Оре, то беше у селото, що да кажем. Имате църкви, йодете? Църква си имаме. На първото беше, ако не беше още Гърция до дена, беше българска църква. И моят дедо Питров беше. От църквата. И след не, като дойде Гърция, на гърцко идваме. Църквата са самели на гърцко? Самели, но на мъжеш не оставаме тия. Тия Гърция дойде 12 година. 1912 година. Ага, във вашето село? У селото тогава. Да, тогава дойде Гърция. О, след не, но арно ми. Геродия имаше на първото, но то са една шумало. Имаше много неща се менаят с гърците, кога дойде в селото? Кога църквата, що се мена, други неща се мена от гърците, що везия тогава? Еми, седне не, не ни давало, първо не имаше много такова. Седне, на вие седнето, на вие борбите, като идва седните. Имаше койке маха? Италиана, италианците, ако са удри гърците. От тогава след не е медико. Са мена, да. Медико трябва да накладат са гърцки, да го гариме. И на нас жените набере го с колето, да се учим гърцки да говориме. Ти беше мало чупа, одеше на сколие.
Јас кога тога кога дојде за светните, кажем, светната, тоа, италијаните кои се бувај и грците, кога беше шокодина, беше тога ја, италијан, кога се удрите, беше пред борбата беше таја, кои две години, така беше. 1940 години беше. Окей, сега се върме, кога ти беше мало чупа, одеше ти на спори? Јас нали, реко понапред, шо Тронде отиду на Българско, тоа знаеш. Скорија и сеста ти на Българско пара? Аби сетна на Гърцко отиду и аз кодър 4 години бе. 4 години беше на Скорија одеше? 4 години оде, аз кога стана 10-12 години, сетна на 12 години, 13 години кога стана и сетна не оде на Скорија. Немаше кой ти Скорија за дойш или май мач? Не сакаше ти дойш? Нема бе еднаш, пораше аз кога не треба. И кажи сетна, шо правете на Великден? На Великден, шо правеме, убаво ми беше, са каже, три дена си го празнуваме Великден. Първи ден са каже да си ойме на църква, да са рече Божито реч, ще се билеше. Сетна в средни ден соколаци си носеме по роднините, по мунковите. Уоро да си играме, убаво го беше слободно такова, което си беше. Убаво си вървеме. И на Christmas time? На Christmas time също, на Christmas time, в църкът немаше такива, но дома си правеме, защо си обаме такова. Си гответе? Си готвеме, обаво си готвеме тези неща. Обаво ни беше, но след ми подойде, като се разтури, подойде борбата, след ми тогава беше много лошо. Што ставаше, што беше лошо, кажи Трозо, за това? Што ставаше, што беше лошо, поминаја тие и собра децата, ондарите што биле ме. Тогава го взе и моето дете и там ми се изгубил, борбата ми се изгуби моето дете, от 20 години. 20 години беше? От 20 години беше. Сетне много такво, като почна такво го борбата, едни фати така, други фати така. Беше много мачно. Много мачно беше. Много мачно. Кога сът не тронде андарите, андарите си веле мене и там горбата, ти ще изобра децата. Като стори гърци, ако се кажат за да удри. Ние у селто, олмите, топорите да буви у селто. Ние да се криме у избите, долу, у керанията, не избе, немам тук керания, да се криме от керанията и собрани от цела мала. Цели фамилии, демеко, цела мала тишо бе му останати и собра децата, първо децата тишо бе за война, по-големите. След му събрана и собра е малките деца, и доносове, кузнека и доносовонка. Съм се върна и собра и майките. И чупината и собрая? Майките. Майките. Те ги собра млечките, да те ги собра от майките. Млечките са те ги собра лунка и майките за оборна, да поможе. Но аз не продължи много време моето дете в горбата. Ми се изгуби много бърво. Много бърво. Ай, но като стана, като ще стана. И аз къде отидох, кои бере майките, ми вели да мек и аз къде лада. И аз му вели, аз си уморена сега, умрена си, уморен тук, и аз къде може да лада по-нак. Не можеше, но... Ой, децът ми на то, и собра майките стари, удри еднаш, и пуши сът на нас от ландарите майките си греде. И собрая Аскер беше у селто, гърцкия Аскер, у селто са на презветрон, да къде старало на кандарите. И собрая на целите, що си дойдо от там, що и пуши и жените, що работае кандарите. И собрая от църквата. Що ти ви кажа? Тие неща. Истории сътните, вели, ойде там, вели, на кварани Марко. Той едно Марко беше, той де беше, от де беше, пусти Марко да си скоренувашете, ще го измаме народо. Ой, ти вели на кварани Марко, ние тук и пуши и нас да си воде.
И се умори и добавя еден мъж и две жени. Зови и Сная. Двете се умори и наедно. И дойдах към велите и едни вели, вели, има уморени, вели, ойте, познайте се, си вземте, на които от страта. Тъй са, но той, къде дойдат, ти ще умова, дали умка, жените ще ги пуши и нада, от целото аскър ще ги пуши. И от стандарт удри топо и умори на тези три души, ще се умори. Беше много лошо време. Много лошо беше. Времето беше много лошо. Много ти кажа, баба. Всеки се върнеме назад на твоето село. Но кой беше то... там продрос? Знаеш ти, кой беше големия на селото там? Ама то не беше една година. Ти се мервая. Се мервая. Се мервая ти и продрос. Се каже, помени две години. И се не каже, да се мени друг човек влезе. Що ти кажа, първо... И че не знам първо кой беше. Сепните, много две години и татко беше. И татко си твой беше. Много татко беше за селото. От другите доста имаше. И на сътрин тази... Не и помниш имената. На сътрин тази, кога беше да ме то лошо, и той ще ни направи лошо, беше Демян Тошков. Помниш той? Го помня той, защо той го пуши на татко. Мексории ще го вели, мексории по такова вълка го вели. По английски, не знам да го кажа, мексории го вели за по-гърски. Сургун. Сургун по македонски ще го велеме. Го вели до мек. Ще го пуши и у... Несите долу. За 6-7 месеци беше там. И тогава италианско бой. Мек татко го вти за българин. На българско търгаш татко. Кой не къде на тази история? Но доста поминаваме, доста мъки поминаваме. Ще ти кажа на това време. На курсо времето. Кажи на селото, що правете за шопинг, де одете имате дюкяни там. Дюкяни имаше до последните дюкяни, но си вземе у Косто. Косто по-големо село и там си... Не, град беше Косто, Сътница правеше пазар. Пазар има, е? Пазар ставаше у Панделнихо, ставаше голем пазар, Сътни и Стредата и Петъко. Стреда. Три дена. Куче не мадаме такова удосва, за да си купе дърва, така че товаря е правото дърво, това да си предава дърво, да си купиш му пирхаше. Други неща, към шекер, шекере, кафете и уърси, ти ще трябваше. Ти ще за дома. Ти всичко трябваше там, трябваше трон да уселите правеме, хлебо ще ти правеме, жито и трон нещо си завърваме като от гърдинните. Си расте. Тук и едно. Но... Това ти и ставаше с полкотър си отдея. Кой можеш да ме късо правото, така ще там окор са видим си. Мери, дали имаше други люди във вашето село? Люди, као еврейци имаше или цели люди? Не имаше такви люди. Но само македонци бе. Не имаше, само македонци бе. Наши люди. Наши люди бе. Само наши люди бе. Те сега не тронде. От други сил дойдо, така като за чупиш, нема майките ти, татковите ти, нема деца. Една чупаш и мазък, но друго село сега да дойде дома, деца ще го вели. Кажи толкова, беше ти младо чупе, свърши сколие, шо правете со сестър ти излегвате на некой ден сой, шо правея младите за... Там ден те, ден сой, на църквата нещо, шо правея? Шо правея ти, така че... Да се миташ со некой... Не, шо се каже, да си уайме со деца, шо са ми там, не, се каже, да си уайме на лето, да си уайме поливадята, да се митаме там, да си седим, да си говориме. Не, къй тук, аз ще се замите, ще се вземе, не. Отдалеко, той там седи, аз тук, так се отметам с моя. Истина. Отдалеко. И някой
ти кажи за водете или како се најде ти со мажот и така ово? Тоа, што село беше мажот и... Тоа, што беше и мажот и... Те кажем, аз така, скъскази, изведим поливанията, така, на добрите нови да се видим и така и... Так съм и там. И се замедете? Но далеко, да съм, да говорим далеко. Не близо. Някой беше за съд? Не, но това. Но немаше movie theater, там и работи. Не, кай тук. Са чуйте ви, сега са баба. На шо година се тети са мажи? Колко години беше ти това? Я съм бе 20 години. 20 години? 20 години бе. 26 години съм. 1926 години. И мъжът ти какво години беше той? Същото години, я така не. Същото години бе родени. Той се роди август, я се роди септември. Така, и едно дето имате вие. Едно дето. Що обигае името? Йорги. Йорги. Джордж. Йорги ми викава дето. Много късното го име. Това беше цялото това. Живе, голева. Гледам до тек си жива. И така ли е за мача? Кой нашо му остави, за да жива, да... Кажи се ми, Мери, шо, као дойде ти во Канада и мъжа ти со мъжа ти дойдите двете, као дойдите? Јас како дойде, тој мъж ми беше дойде во Америка, 26-та година, 27-та година. Дойде во Америка. Во Америка? Не, тук дойде, во Канада. Во Канада во 27. Во 27 работаше тука. И работаше тука и немаше много работа. Сега не трябваше... Се върна па? Се върна, но дома не се върна. Не се върна. Де ойде от тук? От Канада отиде во Америка. Во Америка? На кой место? Отиде го зве първ братчето от тука. Го помина по борото, така де го беше. У Нью Йорк. И за от 5 години ще беше след на мене, се дойде, пенсата и първа година се дойде у селото, като са строса донята. И за първи пампор ще дойде, защото ги нисата да креде, той се дойде мъж. Колко време беше той во Нью Йорк, те се върни да те види тебе? Ами кел години. Вие кел години беше? Беше умишлено кои две години тук седа во Канада. Канада по Торонто беше или де е? На кое место дойде той? Тук кел беше. Ти кажи, мъжът ти беше во Канада за две години ти речи? Две години беше. Во 26-та година дойде това или на 27-та година? На 27-та дойде това во Канада. По Нью Йорк отиди на 29-та? На 29-та година. И ти постай тебе... Во селото? Во селото, и живе со свекро ми. Со свекор ти, свекрвати. Два братя на мъж. Мъжът ти? Не, три братя на мъж и сестър на мъж. И сестър. Тие не бе женети мъжети, но мали бе ти. Аз како го отидо ти, къде мали бе? Дип мали. Беше най-големия брат. Най-голем брат беше мъж ми, сетни сестър му. И сетни другите по-мали бе ти. И ти шо правеше ти со свекървати, свекоти во селото? Шо праве там, зато беше правенето по доми, кухни, домашни работи ше велиме, кухни работи. Аз мърк ше вели тук. Кухни, домашни работи. Плетеше ти нещо? Плетеме, ядка, плетеме, каеме на рабо, влачеме. Со гребените, не знае там, индианците и пультен, кои път са чиките, той шо... Та работа беше. И за нас да имаме да се облекваме и за... Да, че и фустани си шиете, така работи. Се шияме. Сега ми вели свеко, ми вели ти, много ти пат в главата на тебе невеста, вели. Ти вземаме машина, вели, за децата, къде е малечка, ти му шиеш плечички, вели за малечките. О, вау, и сега ти шиеше? Я шиеше. О, вау, така. Може се каже да водам ти, пулта, че знае, тързите, че знае да шие, и аз така го да ми изкроя, да си взем дом, да си сушия за деца. Три деца ти бе и моите четири. Всички плечички долни, всичко да му сушия. Панталони, панталони, всичко кошулки, панталони долни, що трябваше. Ето, то работа ми е. Имаме и овци, мъж ми, имаме и говеда, имаме. Двойни да работаме, шума да клаваме,
ранните и пусти цело да береме, що не е тежица, що не трябваше у село. Торбо там у селото, що друго работаш, немаше нещо кобрих или нещо да им доработите. И може ти се да дойде во Нью Йорк и шо работа правеше там? Тој първо отиде на ресторант, пати работаше, че немаше тој не можеше нещо, немаше писмо, немаше да... Американ беше учен. Не беше учен, ти трудно сетно се изучи от то, що беше... Ел му беше, му поможваше на шефо. На ресторант. Тро време, що две работа, но той отиде шеф работаше, мъж ми. До доста години. И у Америка, у Форт Файнко дойдоме сътне, оттам аз към не ме роднини у Нью Йорк. Моите роднини ми бе таткова сестра и со фамилията, беше у Форт Файн. И дойдоме сътне за на тета детства па работаше на ресторант мъж ми за 3 години. Сетно си купиме едно ние, драйвин, шо веде, айскрим, адок, бембърга, си правдаваме. Тико дойде от, и ти сетне дойде от селото? Аз от селото у Левет дойде първо. Во Нью Йорк. За шо година ти дойде сетне? Аз го дойде в 53-та година. На 53? На 53 година? На 53-та година дойде Йоска. Или я на 1953-та година дойде Йоска. И мъжът ти беше от 29 во Нью Йорк. Много години не си имате видена. Много години не си имам видена. Я се кажа, от тези години сът не... И как ти дойде от селото? Като е? Сараплан дойде. Ще да ми направи книги, маш ми да отиде се една и да правим, да дойдеш, да ти кажа, що беше тук дойден сингъл, беше дойден от Канада. Канада, не са кара женети, о Канада дойде сингъл, с пармитите, с пашпортите. Така опишея ти беше сингъл, ако не беше сингъл той. Ако не беше, ако не беше, ако така опишея. Така опишея, за да взема. Книгите, за да дойде. И сетне и... След не, той се и направи, отиде си, му каза, след не чу има жена, сега до правинта да ме къде ще дойдам тук, къде не е, че не е. Му каза правинта да ме къде, що беше телко години с Кришна у Нью Йорк, що се криеше, от чуфатва, що и пошва назад, от това. Отиде и се каже, у Америка ти ще отиде так с Кришна от тук, от Канада. И фатии доста, и от селото също, нашето село, па фатии ти дойдоя. Той мъж ми тогава, защото там немаше наши някой да го подаде нещо да каже. И седа тело години. Но не със немцът не се издва и книгата. И за книгата, той е американска книга, доста години помина без американска книга. От тези години, демек, що се криеше, той ако имаш американска книга, ако беше с жената дойден, сега ще може и мен и дента да взема повърху. Но нямаш, можеш ти нещо той да ѝ направи, защото Кришна беше и беше сингъл беше. Сетно си отиде му оказа правинта, цяло правина му оказа само на грешни дека го опитва. Се каза, сега му казали ти, вече тя ти се следва на тебе, тя вземаме книгата, тя да ти изтераме. И мъж му вели, тя вели, аз като дойде сега каза правинта, вели, що сега да правите, вели. Но ти сега ще ти сега да дойш от селото, да те взема и детето. Ами, аз като ако беше понапре, се каже, то детето беше изгубено, ако си дойде мъж. На борбата то се изгуби детето на 1948 година. Трето той ще ти. Но сетно си дойде тъй. Минават са на тост години. Но понапре не можеше да дойде нещо. Защо беше, ем сингъл беше, ем с Кришна беше там. И се върне некой път да те види тия толкова години, що бете separated? Се върна во селото да те види или никой път не се върна той? 51 година се върна да те види. Първ път от 27. Много години бете. Години бе шуш. Ой. Доста маха поминати така. Много маха. И още живееше ти со свекърват и свекърти толкова години? Еми шо ги права. Еми шо ги правиш. Така беше. Така беше, да дула да. Вау.
И се на 53 дојде во Канада, or во Нью Йорк, со аероплан. Ја писат, дојде тој мъж ми 51 година, върна назад, не, и ми направи книги трене, не, ми души, да дојде јавка. И уйдоме там, у Солуно, деме, Солуно, ти ще кажа, Солуно, там беше консулатто американско. И ти знаеше, шо ти још во Нью Йорк? Какво место е, знаеше, некој имаше да ти кажи? Никој не каже, никој не каже. Никој не каже. Беше страх да дојдеш от селото, ти беше страх? Не ми беше страх, защото чајте да дојде, защото беме много измъчени, ние там много строи поминаме. Защото на много години аз като без мъж ми беше разделена. Да, да стига, сега ще го откинеш от све кървати. Кървам без от све кървати. Ja, toliko godini, ja. Što ti praš, tako je selo to. Tako, gdje še je na selo? Tam osta imaš mi, tam dojde, ma najdeš od da prava. Ja. I sad ne? Su ne, su aeroplanu dojde, ja. To koga dojde na... na jedin... Što, ko dojde ti, ko stigne po New York, što biše prvno to nešto ti što vidi? Što da vidi, da me donese tam na... апартмент, шо да бе на апартмент. Тоа ши живеше самиот на апартмент? На апартмент си живеше самиот апартмент, но рај беше вреден на апартмент, но донесе шо ќе вие да се мизваваше тој се не. Одеме на морето, одеме у френд, такви пријатели се имаше тамо, ма не се шо пријателите ти, шо да биде понапред. Одеме, мизвади се на тия пријателите, две жени пријателки бе со мъж ми, там со мъжите шо бе, пријатели. Ма да ми сорна шо. О, вау, ја шо пак ти видиш шо. Швичко по виду. Убаво беше, убаво. Јас кна и много, то шо помина там, много убаво помина, но... Во Нью Йорк, на кој место живете вие во Нью Йорк? Живеме на... Того... Онкарио. Не би живеме у града, не би живеме так от... Айде, не се не да го речу. Не беше Бафало, нещо така... Рочестер, тия места? Но, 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 там уже. Бафало, не би живеме тук у Лонкарио. Лонкарио. О, на Лонкарио. Вау место тамо? Вау место. През лето излегваме долу на реката. Ще там. Това е доста нещо. И ти кога дойде от селото, шо си донеси со тебе? Шо си донеси? Плачките? Плачките, яка плачки за мене не донесу много. Се донесу две виленцина, такви вълнени ресати, со рака правени. Ти си направи во селото или някой друг? О, си глупи? Да, си глупи. И ние сега нещо други донесе ти да я плячка. Ти работи. И сега ти си купи во Нью Йорк всичко, шо ти трябва. В Нью Йорк си имаме, той имаше уредено, свичко си имаше. Да, апартмент. Сега ако дойдуваме тук в Фортвай, тук си купиме къща. То место си го направиме, драйвин, че го имаме. Во кој години избегате от Нью Йорк да дойте па во Торонто? От Торонто, мъж ми ти реку, ти помина на 76 години. Дойде ту от Нью Йорк? Яско дойду. От ти дойде? От Фортвай не дойде тука, при моята сестра. Сестра ми тука. Си има и сестра ми, две чупи и едно дете. И тенк сега со ние ми си върва много баба, на поле. И си имете и мек сестра ми 10 минути нища от детства. О, вау, я. Чупата, едната му има 3, две деца, едно чупе. Детто му има и това, две деца, едно чупе. Чупата му има 3 чупи. Едно дете. О, вау! Голема фамилия. Фамилията живе да биде цели убаво, ма по улици, върво убаво. И кога дойдите ви от Нью Йорк, вече во Торонто дойдите? Во Торонто или во кое место? А во Нью Йорк? Но, от кога? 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 Кога?
screwed up. January. Yeah, yeah. January, mm-hmm. От тия след на 8 месеца се до Нью-Йорк. И аз дой по Фортвай. По Фортвай, цял конгреди 25 години. И сега тук от 76 година ще си тук. Има 15 години тук си. Окей. Where did we leave off? I was from Long Island? No, where was I? Wait, where am I going? След внука ми отида да работа, си имаше три малечки, и мъж му работаше, и мъж му с мамоза. И след викна, тя тук е дошла да ми елпаш, да ми поиш децата, или да защити, и мал ли бе много. На сколи оде, и внука ми работаше, за да ви преберам детства, yeah, да си дойдете и да поможа. Кажи пред да дойш тува во Форт Уейн, кога живеете тамо, yeah. Со мажот ти, 25 години тамо живеете. Шо правете, шо работа имате тове? Е, тога ти кажам јаска. Прво работаше, па шеф работаше, за 3 години. Ние, седмици го отвориме ние драйбинци, нашо, айскрим продаваме. А док продаваме, јамбрг продаваме, имаше. И ти работаше тамо? Им ще ти прави язка. Не знае ни писмо, не знае ни език, не име, но така се струва дала да се да ми каже и да всичко, да му положим, но мъж му ще Са научи се ти английски ти там, о? Ами там от Рондеве. Там се научи Тронде английски язка. Имате други роднини там во Форт Уейн? Имаше. Македонци? Македонци имаше и в Форт Уейн, има много македонци. Имаше татко, брат там. Со фамилията цели, имаше таткова сестра, со фамилии, доста. Съдно имаше други роднини, селяни, роднини, много уфорства и имаше. Се запознаваме и там, обаче си поменаме, но тако беше късно за да живим. Со мъж ми да варим на лъжа. И колко години имате драйвингов? Драйвинг за 10 години работаме. 10 години. И сетне... Мъж се поболи и мъж му тронде, и той имаше и на него редно да търчи на окото му беше на него. Три пъти отиде в операция и го изгуби окото. И след не се остави му другата, ние го рантаме тронде. На сътнинта и как го имаме рантано и ни го изгоре еден. И лато оваше и не е продадено. Истина, ден днес така. Добре. За Форт Уейн, шо ресторано рентате на некој друг речите и сека се изгори местото? Не го изгоре. Там живееме тронде и ще изгорете и сега. Като поминем тога бърго, като поминам мъж ми и същата тъпо на 3 недели место не изгоре. Но след ми дойде сестра ми взет на мазария на мен, аз като тук. Кога ти живеше со мъжът ти во Форт Уейн, се върнате некој път во Гърция? Никопът. Никопът за некој холидей не се върнате. Секопът во Нью-Йорк си живеете. Не се върнаме некој път. Свекорът и свекървати дойдат във вида тула во... Но, ми дойдоме. Подиратър време умр се. Свакаро ми, след ми свеко ми умре. След ми татко беше умрен, той още пред да дойде, аз ка ви каза, ка се измъчи, ще му има пушено тамо. Ка си дойде татко, трън да пробвам, кои 2 години живи, умрен татко беше, доста години умрен татко и пред тъдето ми се изгуби, беше умрен татко. Майка звеме ни след ми, у Америка, остана майка сама. И свекор ми умре, и сокаро ми умре. Майка сътна сам беше, сестра ми дойде тука. И да, беше яска. Ако напусна я да дойде тука, сестра ми беше там за децата. Само мъж му беше тука. Зет ми. По това време, по 4 години, дойде сестра ми тука. От Торонто? От Торонто, тука сестра ми. Майка друг, немаше друг некој, мъж ми пази, той немаше. Немаше некој родни. Защо да... Двата братя и тия, един умре, другия и той се изгуби в борбата.
Jedan brat ostana со фамилијата беше во Југославија, тој кога се помири, кога се дели со цел там што беше там беше во Југославија, од таму со тој со жените со две чупи сега во Австралија. Тоа е. Што што година мажот ти умре во Нью Йорк, тој умре таму? Маж му не во Форт Вейн умре. Во Форт Вейн. Во Форт Вейн умре тој. Он 26 година. На што година? 26 година умре. И сашто година јас кога дојду. Маш ми умре во јануари, јас кога мај дојду тука. Во 53. Во 53. Во 53-та година ти дојде тука. Во... Но, во 70... Can we go back? 1926, it couldn't have died in 1926. No, no, no. 1976. Thank God, тата, да му дай го здравје на Джини и ми направи книгите. Джини, кој е Джини? Та, што работаше тука. Джини што работаше, тоа што беше на официјата. Там ми направи книги, сетен две јаска и медике. И за што ми платва, сетен ја и направи ми и за кого, тропенци, што не лежи дека пенчин, што земам. Олеч пенсион. И зеваше од Нью-Йорк пенсион од мажот ти што работаше? Од мажот ми што работаше, од таму греј, но мажот ми пенсијата што му беше, таму греј ми ја пенсија. Оба. Таму ми пуше. Ти кога дојде туа во Торонто со сестра ти живееше? Торонто со сестра ми живе, сега не трога, со внука ми живе. Деца што му поможе. Му поможе. Сега не садам ста и садам се. Најде не е три, дојде тука. Дојде тука? Но дома. И живееш до денес? Жива до денес, тук си. 15 години. Обалко минваш тука? Обалко минвам. Немаме ни геродија, немаме ни... Клатеве, евртинг. Обалко? Обалко минвам. Сега си имам комшика тамо, живим тамо. Едната врата, јас от другата порта ни се близо в апартменте. Су неја си варим се, лепам се, шапаме се. Шо сакам си прајте? Шо сакам су неја си. Повеќе си лепам, събереме тук, които су женки се гуняваме с хими. Издегвате на некои места, да извадят се некои бас нещо ви прат? Пред две години ни изводи и много, на много места изводи. Дойдоме на Негрофалт, дойдоме на това Крит. Крик старото село се го веде, Крик Блек Крик. Блак Крик Пайнир Вилидж, ја? И тамо доме. У града на изводи на кои три пъти на настора. У града, у Торонто, у града. На изводи и доста места. Той бе на кои два пъти на настора на църквата. Свети Климент. Свети Климент. На църквата. И там на Носоја. Обал. Обал. Обал поминаме. Сега ме има две години не е. И у стареме, и ја идам и понапред повеќе тръгово. И повеќе македонци имаше понапред. Сега повеќе англичани се. И то што ќе излезме, са ќе англичаните да биде първи. Вистина. Да ме счуките ја. Тоа казаме сега. Доста обао. Thank you, Mary. Много обао ми изнаража за живота. Здрави, да сте живи и здрави. Сега јас и трока и стари луѓе, и трока и греши ме. Обао, много обао ми изнахажи. Thank you very much. Шо да правиме? That was our interview with Mary Spasova. Thank you very much, Mary. Много обао ми изнахажи за всичко за живота, за всичко као помина. И живи и здрави и да бите те, шо дойдот да му опитат, се каже историята моя, шо се поминаме в селото и кај беше живачката, таа живачка в селска.
Вие тук се родите, тук родете, не знаете нищо. Еми за това правим вакви работи, ти да ми кажеш, за всеки път да тапурме на видеотейп, за съд и да знам какво беше времето. То беше стари край, ще поминаме. Окей. Thank you. Thank you, Тебе. Awesome.